Добре. Чакай, чакай. Изобщо не мога да чакам. Ще тежи. Иди. Какво ще ги правите, бе? Да го преместим тук, че там се дига водата. Да, си, май. Костура, много приятен ме това. Него е тук отляво. Костурчето ми е любимо. Чичо Киро, Марианчо? праса и та другата дъмна. И да ти правя твоята. Каквото кажеш, това ще правя. Да. Страфта да заснемем. Битончето. Остри си батерия за до вечера. Така, да заснемем пръчките и огъня.